Още 60 души бяха диагностицирани с новия коронавирус на борда на круизен кораб, пакостирал в Йокохама, южно от японската столица Токио, предадоха световните агенции. Към момента националността на хората не се уточнява. С новите потвърдени случаи броят на заразените на плавателния съд достигна 130 души. Корабът с близо 3700 пътници и екипаж беше поставен под двуседмична карантина, след като пристигна в Йокохама на 3 февруари. Японското здравно министерство съобщи, че на него пътуват граждани на близо 50 страни. Сред пътниците е имало китайски гражданин, който е слязал на 25 януари в Хонг-Конг и се е оказал носител на коронавируса. В Китай по последни данни на властите заболяването до момента е отнело живота на 980 души. Заразените с новия коронавирус са близо 40 000. От днес до края на седмицата на територията на област Шумен ще се проведе специализирана полицейска операция по безопасност на движението. Ще се проверяват автобуси и товарни автомобили, ще се следи за спазването на скоростните режими, употребата на алкохол и наркотици, както и правоспособни ли са водачите, ползват ли предпазен колан и спазват ли часовете за почивка. Акцията е част от операция за пътна безопасност в цяла Европа. Целта е да се намалят пътните инциденти с автобуси и камиони. Най-честите причини за катастрофи са неспазване на времето за почивка, движение с превишена скорост, употребата на алкохол и наркотици и превоз на необезопасени товари. Продължават и полицейските операции по противодействие на битовата престъпност в малките и отдалечени населени места в областта. В село Изгрев са били проверени водачите на 74 моторни превозни средства и 99 души, между които има и петима криминално проявени. Инспектирани са 3 търговски обекта за наличие на акцизни стоки без бандерол. Проверени са и частни домове в селото. В 4 от къщите са намерени близо 7 кубика незаконни дърва за огрев. Шуменец създава електрически кабриолет в гаража си. Започнато от нулата, превозното средство вече получава своя облик. До сега изобретателят има успешно реализирани подобни проекти и е убеден, че електрическите автомобили са напълно постижимо начинание, дори и в България. Мартин Найденов е дизайнер. Преди 20 години интересът му го отвежда към електрическите автомобили. От тогава Мартин разработва различни прототипи, както на електрически автомобили, така и на велосипеди и части за самолет. За себе си той оставя проекта за електрически кабриолет. Аз се занимавам с него от 12 години с спиране, с тръгване, но междувременно пък бяха проектирани други автомобили, които са си по поръчка. Започва от нулата и създава купето около чертежите си. Всичко това в гараж. Това е машина, която състои от стоманено шаси и стъклопластова карусерия, която е предвидено вместо стъклопаз в бъдеще да бъде заменен с една нова технология на дървесни частици, която е абсолютно безвредна за природата и е напълно рециклируема. Малка част от детайлите са взети от нормални автомобили. Повечето Мартин сам е изработил за своя прототип на кабриолет. Най-важен, разбира се, е двигателят на ток. Един двигател, ако е достатъчно добре направен електрически, е много възможно живота на колата да приключи, а той да продължава да работи по същия начин, както когато е излязла от завода. В момента колата му е оборудвана с батерии, които се зареждат за около час в нормален електрически контакт. С него тя може да мине между 50 и 70 км, но спокойно колата е предвидена да може да се сложи батерия, с която мина и до 300 км. С този най-малък възможен комплект, който е поставен, колата примерно изгаря до Левче за тези 70 км, при това дневна тариф. Очакванията са съвсем скоро електрическият кабриолет да попадне сред завършените проекти на Мартин Найденов. Община Шумен обяви конкурс за главен архитект. Кандидатите трябва да са с образователно-квалификационна степен магистър по специалността архитектура, пълна проектантска правоспособност или достатъчен стаж за придобиването й, както и да имат поне 4 години професионален опит. Конкурсът включва и тест и интервю. Възнаграждението ще се определи в зависимост от професионалния опит на спечелилия кандидат, но заплащането ще бъде не по-малко от 700 лева месечно. Документи ще се приемат
до 16 часа на 17 февруари в стая 237 на община Шумен. Допуснатите до участие в конкурса ще бъдат определени от комисия в 7-дневен срок от крайната дата за подаване на документите. Регионалната здравна инспекция в Шумен Санти Спин кампания за празника на любовта Свети Валентин. Тя е под мотото «Обичай безопасно» и цели превенция и контрол на заболяването. Здравните експерти дават възможност на всеки, който желая да се изследва анонимно и безплатно през цялата седмица. Организирани са тренинги, интерактивни занятия, обучение и конкурс, посветен на темата HIV и СПИН. През миналата година анонимно са се тествали 74 души, от тях 39 мъже и 35 жени. В Резе и Шумен през 2019 година няма установени случаи с диагнозата HIV. Партньори в националната антиспин кампания в Шумен са Общинския здравен център и младежите доброволци към Българския червен кръст в града. Пътешественикът фотограф Венцислав Илиев с нова изложба. На 10 февруари от 17 часа в регионалната библиотека Стилян Чилингиров ще бъде открита експозиция на пейзажи от Норвегия, Швеция и Финландия под надслов «Разходка из Скандинавия». На следващия ден от 15 до 18 часа е предвидена и среща с автора на фотоизложбата. На 13 февруари от 17 часа ще бъде представен мултимедиен разказ за пътешествието на Венци в Скандинавия миналата година. Православната църква почита днес Свети Харалампий и чудотворец епископ Магнезийски. Празникът в българската народна традиция е един от последните в зимния празничен цикъл. Свети Харалампий живял в епохата на жестоки гонения срещу християните. Той е бил много праведен и още при живе показвал своята святост, като разпространявал Божието Слово. Не след дълго станал епископ. В края на своя живот бил подложен на жестоки мъчения от римския император Септември и Север, за да се откаже от Христовата вяра. Той оставал непоколебим, а вярата му лекувала всички рани и всяка сутрин те зараствали по чуден начин. На 113 години издъхнал преди да бъде посечен от меча. Той е смятан за закрилник на пчеларите, затова на този ден се освещава мед в храма. Според народната традиция, от този ден започва и обработването на земята, защото зимата вече си е отишла със свети Атанасий. На този празник не се върши никаква домашна работа, за да не се разсърди светецът и да пусне болестите. Жените месят обреден хляб, който се поднася с мед за здраве.